Скъпи приятели, финансовата култура е изключително важна за правилното ни съществуване, затова участвах в новото видео в канала на Unicredit Bullbank. Там говоря за приложението Bullbank Mobile, както и за супер яките планове за ежедневно банкиране. Изгледайте го цялото, вижте уникалната ми актьорска игра, линк ще оставям ето тук горе и бъдете финансово грамотни, за да може да не хабите ценни средства в простотии. Здрасти, брат! Този клип е посветен на противоречията на Кремъл, опорките на руската пропаганда, както и на нейните най-нелепи гафове. Едва ли има човек без тежки ментални заболявания, който да не вижда какво се случва у нас, откакто стартира войната в Украина. Фондацията за хуманитарни и социални изследвания е изчислила, че в периода 1 януари 17 април 2022 имаме скок от 10 пъти на руската пропаганда у нас. Аз се чудя защо ми става 10 пъти по-киселинно в корема, прочета ли статуси на товариш Мартюша Карбовскович. Троловете се увеличиха неимоверно. Всяко различно мнение в интернет, което не съответства на кремълските опорки, бива буквално изнасилвано от поне 20 профила с профилни снимки с лика на Путин, стикер на Възраждане или картички за успешен ден или такива с чаша хубаво кафе и хубава мисъл. Да вземем пример с последните ми клипове за партия Възраждане и митовете за мощта на Русия. Определено срещнах истинска подкрепа и нежни комплименти от будната част на българската интелигенция. Симпатичен млад мъж с изпържен мозък, платен провокатор, точка, Третопол, гелосан лиг, масонско конте, самозванец, един зализан, дребно човече, една прадня, е и буклук, плъх мижа встига разтяга локуми, поредният палячо, цървул, поредният джендър, ти си гей и случая е приключен. Преди малко бях цървул, но тук преживявам развитие. Цървул, онанист, пътпадък неблагодарен, лигро и жалък оглюв едновременно. Малко пикливо тролче, чикичия, палячо, галфон недоплатен, самоуверена дамска превръзка, изтрещял бабишкер, смешник дрипав, ренде, педал, гъс необърсан, лилипут, мърша умрела, бройлер, гелосан минтил, канар, нахакан, смаян от заблуда, изчади е първа класа, зависима марионеткова, палячкова мижитурка. Имах и приятелски съвети да се думкам с чакалите, да спра да грача, да бягам, защото съм демократ. Имаше и надежди да се намери някой да ми набие дървото яко и дълбоко. Признавам креативността на тази родна аристокрация. Аз да се напъвам не мога да измисля такива неща. Именно тези бурни братски ласки ме навяват на мисълта, че съм си свършил работата отлично. Уважаеми сбъркани хромозоми. Създаването на подобни клипове, които разобличават способите на Кремъл за масова манипулация, ще продължи. С най-голямо удоволствие. Ако руската пропаганда си мисли, че няма да получи отпор, бърка. И ако си мисли, че толкова лесно ще подчини един народ, чието мнозинство в цялата си история винаги е искало само едно, да бъде наравно с другите европейски народи, пак бърка. И все пак, да не забравяме как майсторски един зрител на канала ми заключи. Добре, че беше комунизма да построи инфраструктурата на България. От света на нацията, толкова. Пичове, сега е момента да се абонирате за канала ми, както и задължително да цъкнете една камбанка, за да може моите клипове да достигат винаги първо до вас. Стремя се към създаването на все по-качествено съдържание, така че нарастващата ми аудитория би била най-голямата награда за мен. Маняци, пускам ви една оферта за виртуална лична мрежа, защото може лесно да станете обект на хакери и никога не ви е излишен още един слой защита. Както съм ви казвал и друг път, аз се доверявам на Surfshark VPN. Ето неговите предимства. На първо място, с него отваряш абсолютно всякакво видеосъдържание в нета, дори и видеа, които са забранени в конкретната държава, в която си. Както знаете, VPN-ът сменя твоя IP адрес и така лъжеш браузъра, че си другаде. Две. Една от най-ценните опции пък е функцията Surfshark Alert, която ти сигнализира, когато твоя персонална информация в интернет изтече. Ако това се случва често, причината най-вероятно е това, че влизаш в, меко казано, неблагонадежни сайтове. На трето място, Surfshark VPN ще направи така,
ти да избягаш ценовата дискриминация. Много самолетни компании обичат изкуствено да вдигат цените на полетите от конкретната държава, от която влизаш. С VPN-ът ги лъжеш, че влизаш от другаде и нищо чудно цената да е различна. И не на последно място, можеш да гледаш повече филми и сериали в платени платформи като Netflix, защото с VPN-ът отваряш галериите на всички държави и нищо не е заключено за теб. Един профил, неограничен брой устройства, излиза едва €87 на месец при двугодишен план, а с промокода ЧЕФО получавате и 3 безплатни месеца. Линк в описанието на клипа. Благодаря. Нека сега да разгледаме по-подробно прословутите опорки на руската пропаганда, с които ежедневно ни заливат. Красная армия, но млесли в ход, непобедимый, как наш народ. Машината за дезинформация на Вова и компания е построена на геополитическа конспиративна логика с три основни стълба. Опорка 1. Колективният Запад, САЩ и НАТО са хегемонът кукловод, който със своите марионетки в Брюксел владеят всички европейски народи. Това е точно толкова вярно, колкото това, че Русия напада Османската империя през 77-ма година, за да освободи българите само единствено от братска любов, а не от свои лични имперски амбиции за излаз към Босфора и Дарданелите. Но това е тема за един друг клип. Опорка 2. Залезът на Европа потънала в хомосексуализъм и джендеризъм и правата вяра на спасителката Русия. Русия каква велика православна страна е, а в Европа как всичко е прогнило от либерализъм, прекомерни свободи и, разбира се, дълбок морален упадък. Тази най-православна опорка обаче забравя да вметне, че руската църква, тази защитница на моралните устои, е пряк потомък на някогашното КГБ и съвсем леко, ама съвсем леко е така завило покрай християнските ценности и нали малко си ги е подминало. Московският патриарх Кирил е малко по-познат и като агент Михайлов от КГБ. Бърз клип как същият пада за вдигане на бойния дух. Да не забравяме, че тази така хуманна руска църква редовно обича да освещава танкове, самолети, калашници, ПВО системи, балистични ракети, изтребители, БТР-и, за да може последвалите жертви някакси така да умират със стил и морал, а не като прогнили деградирали западняци. Православие, сър! Путин настоява, че московските великоруси, беларусите и малорусите, разбирай украинците, са един народ, триединен народ и, нали, голяма руска нация. Всичко, което противостои на този народ, включително Украина, която подмамена от Запада, се опитва да се откъсне от това родство, е антирусия. Същите опорки се повтарят и от хуманен руски свещеник при началото на войната в Украина, като той достига още по-далеч, мечтаяки отново Русия да освободи целия бивш СССР. Когда вся великая и малая и белая Русь сможет единым бессмертным полком пройти от Владивостока до Калининграда, будем надеяться, что в ближайшее время к нам присоединится Молдова, Казахстан, Украина несчастная, на подходе Грузия, отказавшаяся участвовать в санкциях. Ну а что будет с Прибалтикой, сами можете догадаться. Сегодня они поставляют как перевалочная база оружие для истребления славян. Православие, сэр. Опорка номер 3. Продажните български елити. Тук, разбира се, влизам и аз. Всъщност, тук влизат абсолютно всички, които вярват, че на България мястото е в Европа, а не като сателит на Руската империя. Неминуемо разпознавате определения като жълтоповетни протестъри, либерасти, соросоиди, умнокрасивитет и прочие. Искам само да припомня, че България сигурно е единствената страна в света, в която да си умен и красив е обида. Тук се търсят други качества. Да си прост,
шумен, да мразиш всичко и всички и да налиташ на бой. Голяма част от тези пропагандни лъжи са дословно изричани от наш товариш Костя Копейкин, който последните седмици до толкова се екзалтира и превъзбуди, че допускам вече да скача на бой и в столовата на парламента, защото му сервират кебабчета, а не квас, пирожки и пелмени. Хора, тук е моментът да ви припомня, че YouTube вече има нов бутон, наречен Thanks, чрез който може да оставите коментар под клипа с финансов стимул за креатора. Или иначе казано, ако се кефите на това, което гледате, ще ва замоля за един бакшиш, че да може и аз да си купя след 45 години панелна двустайка в Люлин 9. Мерси. Сега няма как и да не отличим първенците по кремълски статии в България, за да знаем какво да четем рано сутрин за по-лесно отключване на перисталтиката. Това е от същото изследване на Фондацията за хуманитарни и социални изследвания, за което казах в началото на клипа. В графиката са отбелязани броя публикации с руски опорки за периода 1 януари – 17 април. Тук виждаме колоси на свободното слово, като новини 247, Newsfront, Поглед.info, Blitz, Вчас.net, BG7.eu, WorldToday.bgvest, News7.eu, Информиран.net и Pan.bg. То самите имена някак си вдъхват доверие, разбирате ли? На мен поне ми приличат на източници, които биха написали, че правя оргии с Мустафа Карадая и Панайот Панайотов на тайни вили около град Мадан. От тук насетне спирам с аматьорските изпълнения като BBC и CNN, започвам по 5 пъти на ден новини 247. Мисля, че към тези имена можем да добавим и редица всеобщо известни български политици, социални антрополози, анализатори, пишмани ютубъри и спонсорат журналисти. Някои от тях очевидни, други умело прикрити. Абсолютно вярвам обаче, че всички те са се водили винаги от всеобщия национален интерес, а не от някакви си там 4000 кинта на месец от руското посолство. А ако пък искаш да оправдаеш дезинформацията си с подкрепата на своя аудитория, просто си правиш Patreon. Кремъл не само не може да направи качествени военни операции, ами не може да направи дори и качествена пропаганда. Made in China е направо комплимент на фона на Made in Russia. Ето най-големите 5 гафа на руската пропаганда. Красная армия, доблестный флот, непобедимый, как наш народ. На пето място, РИА новости надминават и най-смелите ми очаквания за неадекватни клипове. Те пускат видео уш от фронта, уш на руски сапьори, които търсят мини, а операторът върви пред тях. No, God, please, no! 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 Логиката да има опасност нещо да се взриви и първо да пуснеш оператора, за да ти направи самоотвержен кадър, е поразителна. Според мен на войниците просто са им дали по една пръчка да походят в някакво случайно безопасно поле и после да ги снимат за руските медии и TikTok. Четвърто място отива при Первый канал и концерта му по случай Деня на победата. Певицата Зара изпълнява песента «Ако не беше войната». На сцената има девойки с портрети на мъже, а на стената се прожектират уж достоверни снимки на двойки, които са разделени от войната. Уви, измежду кадрите минава и снимка на Бони и Клайд. Бони и Клайд са американски престъпници от времето на голямата депресия, които имат зад гърба си 12 обира на банки и няколко десетки убийства. По-достоверно и близко във времето щеше да бъде, ако бяха сложили отзад вече разделените Благо Джизаса и Златка или Людовик Местан и Сережа Станишев. На режисьора на концерта най-вероятно просто му е писнал в един момент и просто е написал Black and White Photo Couple в Google и е изтеглил първите резултати. Същият похват Кремъл използва и за пропагандни билборди за 9 май. Там редовно предпочита снимки на американци. Работата малко е хаштаг своих брасая. Например тук, където използва снимка на американски войник от 44-та от Гуам, или тук, където бойната стойка на американците е била по-хубава и директно са си я присвоили, обърнали и сложили своето си знаме. Е, значи келева работа, значи една задача имат да избичат една хубава пропаганда и пак не могат. Трето място отива при незнайна руска детска градина, която вместо да пуска клипове на Нупагади или Чебурашка, избира по-нетрадиционен възпитателен метод. Дир танкистов Датаева Рима Салиховна. За танкистами воздушный парад
возглавляет группа из 4 самолетов в составе летчиков подготовительной группы «Капелька». Точно си станал на 4 и айде, дългът зове. Уважаемият зрител сигурно не намира някаква дори малка неуместност в това да накичиш нищо неподозиращи деца с руски свастики, картонени танкове и пластмасови самолети, ама и аз не виждам нищо лошо. Това е възпитание в ценност. Това не е някакво промиване на детски мозъци, моля ви. На второ място, страната, която обяви война на нацистите в Украина, малко се пообърка и в поощренията за армията. Ето как награждават руски войник, който има на ръкава си знака на 3-та СС танкова дивизия Тотенкопф. Всички сме наясно обаче, че това са просто украински актьори, азовци, бандеровци, неонацита, наркомани, заснели клипа в киноцентър Бояна. И на първо място нашият медалист безспорно е така популярната бабушка Зет, един от най-големите символи на кремълската пропаганда в Украина. Всичко започва с ето този клип от април месец, когато украински войници дават храна на случайна баба на село в източна Украина. Тя е излязла със знамето си на СССР, а те му стъпват отгоре. Бабата връща храната и негодува как може те да стъпят на знамето. Кремъл само това чака. Бабушко. Бабушка Аня. Бабушка Аня. Започва тотален мерчандайз, графити, стикери, шапки, играчки, включително цяла статуя в Мариупол на героичната баба. Да, бабушка Зетя гони някаква соцносталгия, което за съжаление е често срещана гледка, но относно мнението и за войната, тя е лаконична. Do you support what Russia is doing in Ukraine? Нет. Yes. What? You don't say. Как я могу потрепать, если мы народ погибает? You don't say. Мои детей выгнали, аж чити внуки и правнуки ваш у Польшу. You don't say. Это страх. Страх и ужас. Колко от тези изречения са стигнали до ушите на средностатистическия руснак, знаете ли? Сега ще ви покажа. Печаги, мисля, че ви стана ясно, че пропагандната машина работи яростно на всички фронтове и мисля, че е наш дълг, ако не можем да направим нищо пряко срещу нея, то поне да сме наясно с нейните номерца и тя да не ни подвежда. Руската хибридна война далеч не е камъче в обувката. Това е слон в стаята, който някои хора се правят, че го няма. Ама такъв слон, дето ти кряка какъв нацист си, като искаш да го изгониш от стаята си и да си живееш в собствената шибана стая без шибан слон. И както е казал другарят джендър суросоид Данте Алигиери, най-горещите места в ада са предназначени за онези, които по време на големи морални изпитания са пазили неутралитет. Стискам палци, повече хора с аудитория да изразят някаква позиция по подобни наболели въпроси, пък било то и грешната. Поне ще знаем кой кой е и кой как разсъждава. Ако това видео ви е харесало, може да оставите коментар под него чрез бутона Thanks и да ми благодарите с една банкнота на челото, за да може отявлен gold digger долърджия като мен да е още по-стимулиран за новите видеа. Вече сме почти 150 000, но това е твърде далеч от най-големите ми мечти да мина канала на Планета Пайнер с 2 милиона и 400 хиляди, затова цъкнете един абонамент. Към банката пък ще направи така моите клипове да достигат първи до вас, а това е нужно, защото скетчове на тиктокери правят повече гледания от този клип и аз се комплексирам. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Ай, чао!